Здравейте, ако не сте помежду с ситуацията с Валери Домовчински, нямаше ли, че професионална работа трябва да бива ми по принцип ние не коментираме ситуацията с Валери. Той си е коментирал с треньора. И аз не мога да взимам страна на нито една от двете страни, нито на треньора, нито на футболиста, защото всеки си е в неговата глава, си има негово виждане и сам си преценява какво да прави. Каква е основката в момента за отбора между вас, как чувствате и какво очакваш от мача срещу Сърбия? Обстановката е доста добра така, има настроение. Това е защото и постигнахме два добри резултата в предните мачове. Очаквам от мача с Сърбия да се получи един хубав мач, добър съперник са и ще се радвам много да победим. Излизаме само за победа. BTV. Последния мач с Сърбия да постигнахме този добър резултат. Има ли така, че има реваншизъм във вас? Това си е за миналата година. Сега сме нов мач. Излизаме и искаме да си победиме с реваншизъм. Не мога да търсиме, защото има много нови момчета. Има момчета, мисля, че от които са играли при този резултат 6 на 1 са не повече от 4-5 човек. Другите 15 сме нови. И си излизаме да си защитиме нашето име и името на България. Дарика, как се чувстваш в бъдния теб, в Турция? За сега се чувствам доста добре. Играя всеки матч. Като играеш, се чувстваш добре. Почнеш ли да не играеш, не се чувстваш добре. Пак да. Доколкото там да играеш на различни позиции, къде най-често ползват и това проблем е, че играеш на различни места? И последните два матча игра като централен нападател. Иначе ме ползват и от дясно и от ляво. За мен не е проблем, за мен е най-важно да съм в стартовата единесторка. Да дам максимум от себе си. Всеки треньор си има различни виждания за това как ще използва моите качества. Където ме поставят, там ще играе. Или Петрун. Разбира се, че ще ни липсва Пелето, един, всички знаем, доста интелигентен и добър футболист. Лидери в отбора, мисля, че има достатъчно лидери. И Мартин Петров, Благой, Чавдар Янков, опитни хора с много мачове. Мисля, че те ще ни поведат и те помагат в за атмосферата в отбора. Дайте. Свикнахте ли вече с изменението на опера на Делос? Свикнахме и стремиме се всеки ден това, което ни каза, да го изпълняваме, за да хем той да е доволен, хем ние да сме доволни и да имаме добри резултати и усмивки на лицата. Бенере. И Валин е да допълни въпроса на колегата. Кое е по-различното от пилота на Делос, ако не се очетава вече трети лагер от него в ръководство, в сравнение с предишните селекционери? Втори лагер е по принцип, но като се замислите, първия лагер беше с два мача, 7-8 дена бяхме заедно, сега сме 3 дена. За 11 дни, какво да ти кажа, ние сме си едни и същи. Просто усещам така, лично аз за себе си, усещам в неговия глас, усещам едно такова много хубаво мотивиращо чувство и мисля, че това ни помага. BTV. И поне сме тръгнали с допълване на въпрос, че допълнахме думи. Ти в своя лице виждаш ли вече така в себе си да се превръщаш в лидер? Аз в своя лице си виждам футболист, който като му се даде шанс, ще си го използва. Не искам на такива въпроси отговарям лидер или не. И играя, каквото показвам, има кой да оценя. Пак, Илян, си не имам технически въпрос. Как ми се отразяват тези племейки тук? Даже закъсня много толкова. Очаквахме по-рано. Накрая. Браво. Мисля, че ние сме си тук да си вършим нашата работа, имаме си тренировка. Момичетата, доколкото знам, са тук да си правят фотосесии. Не бъркаме двете работи. Те си вършат техната работа, ние нашата. Въобще не им обръщаме внимание. Мотивирате ли? Аз мисля, че всички от нас, футболистите, си имаме красиви жени, за да обръщаме внимание на тези момичета. Не казвам, че те не са красиви, но ние сме си верни, отговорни хора. Смяташ ли, че сега след като Лотар Матеус е начало на националния отбор, това стана
шанс. Дай Боже, дай Боже, за всички за това работиме и искаме да се класираме на европейско, за да оставим следа след себе си. Не след да имаме на година по 7-8 мача и пак после наново да почваме. Дай Боже така да вървиме по възходящата линия, когато сме тръгнали и само резултатите ще покажат. И той е човек като нас. Аз го гледах с Астън Вила. Добър футболист, никой не мога му отрече, капитан на Манчестър Юнайтед. Но излизаме и утре ще видим кой кого ще надигра. Новата ли? Чухме, че Лоте Матео си каза, че иска отбора да работи като Мерседес. Ти на какъв автомобил би го увеличил в момента? На цел Мастария, докато стигнем новия, са около 8 години.